Здравейте и честито Рождество Христово! Вие гледате светът и ние, затова светът е по-близо до вас. Днес с нашите висококомпетентни събеседници ще се върнем назад към тази особена година и към това какво важно се случи в двете суперсили – Съединените щати и Русия. Това, разбира се, ще и с поглед напред и опит да видим какво ни очаква. Започваме! Първият ни събеседник е Маргарита Асенова, която е старши сътрудник в Института Джеймстаун в Вашингтон и наблюдава Русия и бившите републики, както и, разбира се, познава отвътре американската политика. Започваме разговор с нея. Здравейте, Маргарита, честита Коледа. Свидетели бяхме на истински бурна година в Съединените щати с коронавирус, тежка предизборна битка. Какво разбрахме за Америка от всичко, на което бяхме свидетели? Честита Коледа на всички в България! Разбрахме колко е важно какви лидери избираме. Каква огромна роля играе ръководството на една държава за оцеляването на нацията. Както по време на война, по време на конвенционални заплахи, така и за спасяването на живот по време на епидемии. Гласът на лидера се чува повече от всеки друг глас. Ако посланието на лидера и неговия личен пример са погрешни, тогава хиляди хора могат да починат, да умрат. Точно това направи Доналд Тръмп, като омаловажи пандемията в очите на обществото, като съзнателно лъжеше, че COVID-19 не е по-опасен от грипа, като се присмиваше на тези, които носиха маски. Жертвите на COVID в Америка са над 320 хиляди и ще се увеличат до края на годината. И това ще остане завинаги неговото наследство като президент. Също така разбрахме колко е крехка демокрацията. Ако върховенството на закона не е дълбоко вкоренено в системата, ако армията не служи на конституцията, а на лидера, ако държавните служители не обслужват обществените интереси, обслужват частни интереси, тогава демокрацията загива. Въпреки че Конституцията предвижда много бариери пред авторитарни лидери, разбрахме, че не е лесно да се устои атаката срещу демокрацията с пропаганда и с манипулация, особено ако тя идва от най-високия офис в страната и от много медии, които също се присъединиха към гласовете на дезинформацията. И накрая разбрахме колко са разделени Съединените американски щати. Политически, етнически, економически, социално, което се отразява на здравеопазването, на работата на полицията, на образованието. Президентството на Доналд Тръмп даде тласък на доста мрачни тенденции в обществото, като расизъм, ксенофобия, конспиративизъм. Групите, разпространяващи конспиративни теории и невярна информация, нараснаха неимоверно, което показва едно много ниско ниво на образованост и независимо мислене сред голяма част на обществото. Но нека да хвърлим поглед и напред. Ще продължат ли Съединените щати да бъдат важен фактор в световната политика? Постоянно се твърди, че американският президент е много повече от президент на Съединените щати. Какво очакваме да видим? Америка все още е глобална суперсила. Единствената глобална суперсила. От края на студената вода, откакто противопоставянето между Запада и Изтока и социалистическия блок приключи, Америка е най-голямата икономика в света, с най-силната армия и най-добре въоръжените сили в света, която устоя дори и с установената демокрация, което е най-важното, която устоя дори като при президент с авторитарни тенденции, като Доналд Тръмп, който все още говори за въвеждане на военно положение в няколко щата, за да повтори изборите. Тази демокрация успя да се запази, успя да победи, но това не може да се случи, не може да се случи военен преврат, не може да се случи военно положение, защото американската армия е напълно деполитизирана и не се намесва в граждански въпроси и в политически въпроси. Очаквам Америка да възстанови позицията си на уважаван световен лидер, след като международната й репутация понесе удари по време на отиващата си администрация. Очаквам също възстановяване на нормални отношения с европейските партньори и ясна решителна политика спрямо Русия, Китай, Иран и Северна Корея. Администрацията на Джо Байден ще има много работа в международен план, но номинираният екип по национална сигурност е отличен и ще се справи. Самият Байден е опитен политик, който познава добре Европа, НАТО, Русия, Балканите
и вярвам, че е способен да намери решения, които са добри както за Америка, така и за Европа. Нека да обърнем поглед и към другата суперсила, към Русия и вашата експертиза. Да видим какво се случи там. Тази година имаше само частични местни избори, но пък затова изобилстваше от събития, които вероятно ще повлияят на предстоящите избори. И какво бихте открили като най-важно? Най-важното, което се случи в Русия тази година, беше драстичният спад на популярността на Путин. От 60% преди две години до 33-35% тази година. А сред младите хора доверието на Путин е едва 20%. Отговорът на пандемията беше много хаотичен. Той напомни реакцията на Кремъл на всяка катастрофа. Скриване на факти, хаос, незаинтересованост за съдбите и здравето на хората, липса на помощ от държавата. Регионите бяха оставени общо взето да се справят сами. Икономическата криза, която беше двойна в Русия, първо причинена от цените на петрола и намаленото производство на петрол, след това от пандемията. Това е, първо беше ударена страната в началото на годината, преди да се разрасне пандемията и след това от самата епидемия. Увеличиха се масовите протести в цялата страна и те са по различни причини, но често насочени срещу централната власт, което виждаме, както видяхме в Хабаровск и в други градове. Забелязва се тенденция на отчуждаване на обществото от правителството, намаляване на доверието в лидерите и институциите, но фактът, че веднага след Путин по популярност се нарежда националистът Жириновски, е показателен за много тревожни тенденции в обществото. Ще бъде ли младото поколение по-демократично настроено или ще бъде по-националистично настроено? Това е въпрос, на който все още очакваме отговор. Рейтингът на опозицията е много нисък, дори и на такива смели и талантливи фигури като Алексей Навални, но центробежните сили в Руската федерация безспорно се увеличават и можем да очакваме пукнатини и сривове в отношенията между Москва и регионите в една или друга степен през следващата година. Маргарита, само с няколко думи. Виждате ли някоя световна перспектива, която все пак би могла да ни радва и да очакваме с желание следващата година? Приближаващият край на пандемията, да се надяваме. С двете ваксини вече одобрени за използване, имаме шанса да спрем тази ужасна болест, която отне живота на близо 1 700 000 души по света. Но този шанс съществува само ако над 70% от всички жители на планетата се имунизират срещу коронавируса. Нека това да ни бъде резолюцията за новата година и нека да си обещаем, че докато дойде време да се имунизираме, ще се пазим, защото заболяването не е шега, то е сериозно и засегна много хора и много семейства в света. Така че да си пожелаем здрава нова година. Благодаря ви и желая ви аз чудесна нова година. Благодаря. В края на годината различни авторитетни медии и институции правят свои класации за събития и личности. Избрахме да ви покажем тази на списание Forbes, която показва 100-те най-влиятелни жени, които са повлияли върху хода на световните събития или пък са дали тласък на различни сфери в живота. Най-важното обобщи Фани Аронова. Такива класации са не просто мис от известни имена, а свидетелства за времето, което отразяват. 17-та класация на жени, използвали позициите си за значими успехи в различни области, обхваща тежък период за света, свързан с пандемията от коронавируса. За 10-та поредна година начело стои първата дама канцлер на Германия, която управлява от 15 години. Най-новият ти успех е разрешаването на кризата около бюджета на Евросъюза. Изпитвам истинско облекчение. Искам да кажа, падна ми камък от сърцето. След общите ни усилия, сега можем да дадем бюджета и фонда за възстановяване заедно с механизма за върховенството на закона за одобрение в Европейския парламент. В първата петица са и две дами, които ръководят европейските дела. Кристин Лагард управлява Европейската централна банка, а Урсула фон дер Лайен е начело на Еврокомисията и взема последните решения в преговорите за Брекзит. Искаме равнопоставеност не само в началото, но и нататък във времето. Това е важно, защото става въпрос за честно, за справедлива конкуренция. Искаме да осигурим това. След бързото си издигане в политиката,
Камала Харис, първата жена избрана за вице-президент на Съединените щати, дебютира в класацията на трето място. Пета е Мелинда Гейтс, съпредседател на фондация, която сега подпомага производството на ваксини срещу коронавируса. В списъка има и българка. Шефката на Международния валутен фонд Кристалина Георгиева заема 18-то място сред жени от 30 държави и 4 поколения. Някои са избрани специално заради изключителни постижения в борбата с коронавируса. Исках да се включа онлайн и да ви наглеждам, докато се каним да се скатаем за няколко седмици. Също така непринудено, Джасинда Ардърн обяви категорична победа срещу COVID-19 и така илюстрира думи на своята колежка от Норвегия Ерна Сулберг, цитирани от Forbes. Демокрациите, където се спазват човешките права и жените достигат високи позиции, са най-подготвени за справяне с кризите, предизвикани от COVID-19. Следващият ми гост е от света на изкуствата, но живее между София и Нью-Йорк. Черпи вдъхновение от парите, но смятам, че е духовен човек. Следва среща с Хубен Черкелов. Здравейте, Хубен. Вие живеете между София и Нью-Йорк, както казах. Какво е трудно да разберат българите за Америка? Америка е много голяма държава и има собствени механизми за възстановяване на демокрация, за демократичен избор. Не е така просто, не може да стане като в Съветския съюз или в Русия или в Китай, където има една доминираща и много силна партия. Просто Америка има демократични механизми, които заработват от време на време или постоянно работят, но има тези механизми. А какво е да бъдеш български художник в Америка? Изведнъж започнахте много да цените парите. Не, точно парите, защото парите са символ на нещо. Аз се интересувам това, което стои зад парите, като капитал, като някаква, мога да кажа, манипулация или пък нещо или доверие всъщност. Защото ние трябва да си вярваме, когато използваме парите. Иначе, ако е само хартика и изображение отгоре, те струват около, може би, 1-2 лева, но ако има отпечатан 500 евро, ние вярваме, че те са 500 евро и срещу тях ние може да закупим стоки срещу 500 евро. Точно тази вяра, религиозна вяра в парите, символизма на капитала, това е мен, което ме интересува. Едно изследване на Европейския съвет за външна политика показва тенденция за така наречената ремиграция, т.е. връщане на българи обратно в България, особено по време на COVID-епидемията. Не знам защо решиха да карат тук това затваряне. Вие също сте постоянно, въпреки трудното пътуване между България и Америка, дори направихте изложба сега в Габрово. Така се случи. Изложбата в Габрово беше планирана преди 2 години, но с COVID просто така се получи. Аз дори се притеснявах, че няма да се случи изложбата, но директорката на музея настоя. Не трябваше да правим класове с ученици, с деца, лекции и така нататък. Нищо от това не успя да се случи поради пандемичната обстановка, така че хората, надявам се, след 1 януари ще могат да посетят музея, да видят картините, но цялата тази програма не успя да се осъществи. А как си обяснявате факта, че не си има такава тенденция българи да идват да карат затварянето тук? По-добре ли е да си затворен в къщи, отколкото да си в чужбина? Не е по-добре според мен, защото тук други неща. Но ако в чужбина, поне се фокусираш върху, може би по-творчески. Докато тук, когато си затворен с семейство, с приятели, е съвсем различно. Човек се отпуска. По-приятно може би, но не толкова продуктивно. Добре. Вие черпите вдъхновение от банкнотите, като образи, като исторически сюжети, но тенденцията все повече банкнотите всъщност да изчезват, да плащаме с карти, да приемаме единни общи валути, нещо, което предстои и на България. По някакъв начин
обезличава ли това и тези взаимоотношения? Може би да, но в моята работа има и елемент на носталгия. Тази носталгия по образите, по дали не са национални образи или неща, които ние се гордеем, берачка на рози или нещо такова. Тези неща няма да изчезнат. Тоест в моята работа, в моето творчество не е просто сега или в бъдеще, но има елемент на носталгия, която винаги ще съществува. Дали носталгията ще ни помогнат срещу мрачните прогнози, не знам. В едно интервю в септември американският мислител Ноам Чомски черта е много мрачна прогноза. Казва, че сме заплашени от края на организирания човешки живот на Земята и че кризата е по-силна от тази по време на Втората световна война, защото е съчетание на много кризи. Опасностите са ядрена война, климатична катастрофа, рязко влошаване на демокрацията. Като човек на изкуството, който вижда красивите неща, смятате ли, че все пак има и нещо хубаво, което ни предстои? Разбира се. Аз не съм толкова черноглед, колкото господин Чомски, който много ценя, но той е прекалено черноглед в случая. Аз по-скоро мисля, че първите 6 месеца на следващата година, на 2021, ще бъдат така лоши поради COVID-кризата, но с вакцинация и така нататък. Мисля, че втората половина ще отскочи човечеството като цяло. А сега вече екологични катастрофи и така нататък. Тези неща всички, аз няма как да ги контролирам и да знае за какво става въпрос, но съм малко по-голям оптимист от Ноам Чомски. Откъде този извънреден оптимизъм? Защото просто не мисля, че човечеството има желание да умре и да се самоликвидира. Аз съм оптимист в това отношение. Сега, че така е пандемията и се случило, винаги са се случвали пандемии от, не знам, през съществуването на човечеството и милиони хора са измирали, но все пак е оцелявало. Усетихме ли колко е важно изкуството, когато ни е по-трудно да достигаме до него? Да. Аз мисля, че хората най-накрая, не най-накрая хората, но успяха, когато останат насаме в къщи, да разберат, че е хубаво, че има някой направил сериали. Хубаво е, че някой е нарисувал картини, които са на стената. Живото изкуство обаче, за съжаление, пострада страшно много. Изпълнителските изкуства, театрите. Надявам се това се възстанови постепенно, но няма да е лесно. Но мисля, че хората успяха малко да пооценят, че някой е свършил нещо. И когато хората даунлоудват неща от Замунда, не знам какво, нека да знае, че някой трябва да бъде платен заради тези. Да, липсата поражда желание. Благодаря ви, желая ви хубава година. На всички вас също желая чудесно посрещане на нова година и наистина 2021 да ви донесе повече здраве и спокойствие. Утре нашият обзор продължава. Ще бъдете с Йоана Левиева Сойер. С мен ще се видим. Живото и здраве до година!